Ай сега, пиче, да си продавам ето PlayStation 4, защото го имам от много време, писне ми да цъкам на него. Предложете ми някаква цена за него. Ами можеше поне с здрасти да започнеш, ти влизаш така в магазина и директно. Какъв то PlayStation? PlayStation 4 Slim. Писне ми да играя на него. Добре, хубаво. Ало, брат, какво искаш да продавам с PlayStation, ало? Сега ще го тествам да видя дали работи нещо, кабели, джойстици. Нямам. Няма. Мога да ти предложа 150 ля, защото няма джойстици, нямаш кабели, нямаш. Това е най-доброто, което мога да ти предложа. Окей, 150 кинта да заминава. Добре. Ето, заповядай, ще трябва да подпишем само за продажбата един протокол. Окей. Ами, ето, живи и здрави, благодаря. Четвърка ми трябваше, моля да я купа. Ами, не може в момента, защото тя вече е продадена. Ние имаме доста поръчки, така че вече сме я продали.